Началник, ще тръгне ли днеска фотоволтейка? Утре? Добре. Айде бе, вие още ли сте тук? Барса как е? Какво става, Барса? Какво става? Пряко включване. Пряко включване. Да, айде. Днеска? Днеска трябва. Рамона Фарона. Рамона Фарона? Така, браво. Ударна бригада. Борка? Ще видим, не знам. Борката е човека, който работи без заплата. То стана време за аванс, той още заплатата не си взел. Тъй, 3 дена, ако не се взели, се връщаме. Да. Айде, хубав ден. Какво става? Новобранка? Айде.